Здравейте, уважаеми зрители на B1B. Аз съм Гергана Костова и ще коментирам за вас Държавното лично първенство за деца, юноши и девойки по карате Киокушин, Варна 2017. За пореден път градът бе домакин на такова мероприятие, което се проведе на 11 юни 2017 година в зала Христо Борисов със съдействието на Община Варна и спортен клуб Ичигеки Варна, член на Българска Киокушин асоциация ИКО България. Първенството, в което взеха участие 152 каратеки, бе официално открито от господин Кристиян Димитров, директор на дирекция спорт към Община Варна, а сред официалните гости бяха господин Бончо Бонев, изпълнителен директор на Сдружение на спортните клубове Черно море, господин Венцислав Малденов, директор на Общинско предприятие Спорт Варна, капитан първи ранг и заместник началник на Военноморското училище Светослав Димитров, олимпийският шампион по бокс от село Ивайло Маринов и един от основоположниците на Киокушин карате в България, сенпай Валентин Георгиев. Наблюдавате финални срещи сред най-малките участници от 5 години до 6 включително, като срещата се развива между представител на Ичигеки Варна и представител на Киокушин Спирит Бургас. При първенствата по карате Киокушин за деца, в тази възрастова група и по принцип до 18 години при юноши, младежи, девойки, задължително се играе с протектори на ръце, крака и каски. Победител в тази финална среща е Любомир Янев, представител на Киокушин Спирит Бургас. Следва среща между представител на клуба на домакините Ичигеки Варна и представител на клуб Киокушин Силистра. Финалните срещи като цяло са най-оспорвани. Малките каратетки са начинаещи, съдейки по степента, която са, но показват завидни умения. Наблюдава се активност от страна на представителя на Ичигеки Варна Мартин Радев. Времетраенето при най-малката възрастова група е 1 минута. И заслужена победа за Мартин Радев, представител на Ичигеки Варна. Наблюдавате сега оспорван двубой между две съотборнички. На варненския клуб, чийто инструктор е световният шампион Шихан Емил Костов, съорганизатор на мероприятието. Момиченцата са доста нахъсани, както наблюдавате. Тяхната възрастова група е 6-7 години. Това, върху което се набляга при малките деца по време на тренировка и подготовка за състезание, е най-вече спортен хъс, а не злоба, което им помага
не само по време на тези мероприятия, но и разбира се извън залата. Победител Диана Янчева от Ичигеки Варна. Следва отново оспорван двубой между две съотборнички, но този път на бургаският клуб Кьокушин Спирит Бургас с треньор двукратната световна шампионка на ката сенсей Гергана Апостолова Костова. Доста настъпателна е представителката с бялата каска. На бургаският клуб. В момента срещата е спряна поради нетактична игра на двете състезателки, т.е. изпълнили са бутане, което е част от забранените техники по правилата на Кьокушин карате. Победителка Сияна Атанасова. Както наблюдавате, състезателите са с бяла и червена каска, за да могат да се отличават от съдиите. А сега двубой между представител на бургаският клуб Кьокушин Спирит и клуба на световния шампион Шихан Емил Костов и Ичигеки Варна. И двамата състезатели са ставали шампиони в своята възрастова група. Сега бе отсъдено Вазари с техника със ретник в главата, така нареченото Маваши Гери Джода. До тук състезателът на Ичигеки Варна е с две точки напред. Но двубой е доста успорван. Състезателът от Бургас успя да навакса и така Георги Димитров също изравни резултата, който е в момента 2-2. Сега ще видим съдийското решение, кой е бил по-настъпателен, но срещата е равна, след което следва продължение. Както казах преди малко, времетраенето при децата е 1 минута. Първото продължение е със същото времетраене. И двамата състезатели имат невероятен хъс за победа. Сега е отсъдено нарушение за бургаският състезател, който беше бутнал своят опонент. Победата е отсъдена за варненския състезател, който в продължението имаше по-чисти техники и по този начин стана шампион в своята възрастова група и категория. Продължаваме с двубой
между Род Радичков от Ичигеки Варна и Ивайло Ромилов от Кьокушин Спирит Бургас. И за двамата състезатели това не е дебют. Наблюдава се по-голяма активност от страна на бургаският състезател, който изпълни чиста техника на ниво Джодан, т.е. в главата с Маваши Гери. Повторение на тази техника му доведе и победа с Ипон. Така Ивайло Ромилов спечели в своята категория. Забелязвате поздрав, задължителен между състезателите. Това е знак на уважение. Сега следва двубой между представител на Кьокушин Спирит Бургас и Лот Смарт Пловдив. Отсъжда се нарушение на бургаският представител Сава Стерхов, който бе извършил удар с ръка в главата, а това е забранено по правилата на Айкио. Имат право да изпълняват удари с ръце единствено в торса и ритниците могат да се изпълнят на всички нива в главата, корема и краката, но не и в слабините. Преди малко бе отсъдено отново нарушение на бургаският състезател заради бутане. Сега ще видим отсъждането на съдийският състав. Победа за състезателът на Улот Смарт Пловдив Никола Калковски, тъй като имаше доста нарушения от страна на бургаския каратека. Продължаваме с Добромир Пейков и Преслав Янчев. И двамата от клуба на световния шампион Ичигеки Варна. Независимо, че в състезанието взеха участие клубове от страната Айтос, Ямбол, Силистра, Куклен, Варна, Пловдив, Трявна, Асеновград и Бургас, в момента, както казах, наблюдавате финалните срещи и тук вече са отбраните състезатели достигнали до края на първенството, до решаващия момент. За победа! Отсъдена е победа за състезателът на Ичигеки Варна Добромир Пейков, който за пореден път стана шампион в тази възрастова група и категория. А сега предстои двубой на каратека от Силистра и представител на Кьокушин Айтос. Състезателът на Силистренския клуб е дебютант. Както виждате, той е начинаещ с бял колан. Но това първенство е достъпно за абсолютно всички, напреднали, начинаещи. Целта е най-вече трупане на опит и развиване на духа на самите каратеки. Все пак те трябва да успяват да понасят загубата и победата, разбира се.
Това е част от изграждането им не само като каратеки, но и като личности в живота по-нататък. Главен рефер на първенството е сенсей Зихни Хасанов, част от изпитната комисия на Българска кьокушин асоциация. И победа на представителя от Силистра Борис Калинов, който казахме е дебютант, но това беше първата му победа. Дано да не е и последната, разбира се. Състезател от Трявна при децата Бояна Георгиева срещу представителката на Кьокушин Спирит Бургас. Не много чиста игра на състезателката с червената каска, която е наказана заради удар в главата. По-добра активност от страна на бургаската състезателка. Каролина Наваро. Доста настървени са малките дами. Следва продължение поради отсъждане на равенство от страна на съдиите. Чувате и препоръки от страна на техните съотборници, които гледат времето на своите състезатели. Поредно предупреждение за състезателката от Трявна поради нечиста игра. И отново второ предупреждение. Вследствие на предупрежденията, които в случая не се считат като точка, но поради по-чиста игра и от страна на бургаската състезателка, победата й бе връчена. И представителка на варненският клуб Ичигеки Варна срещу представителка на клуба Карате Кьокушинкай Ямбул. Наблюдавате вече двубой между 8-9 годишните състезателки. Които показват малко по-голям опит и разиграност в сравнение с състезателките от предната среща.
Доста добре се справят дамите. Полушенство сред сърдиите. Срещата е отсъдена за равна и следва продължение от една минута. Тук имаше чиста техника в главата с Маваши Гери. Състезателката от Ямбол спечели преди малко две точки с възари, но бургаската каратека успя да си навакса с ритник Майгери Джодан, също в главата, така че отново равенство между състезателките. Но след втора чиста техника в главата, състезателката Рая Танева от карате Кьокушинкай Ямбол спечели първото място. Продължаваме с двубой между Ичиге Киварна и Кьокушин Спирит Бургас, Рая Станчева и Арина Попова. Рая Станчева е доста добра състезателка. Тя има и участие в международни първенства. Преди малко и беше отсъдена точка в главата с Майгери. Но представителката на Бургас успя да си навакса с ритник в главата и отново има равенство между състезателките. Рая Станчева успя да спечели с ипон след втора техника в главата. Чиста победа за Рая Станчева от Ичиге Киварна. Сега деца, момчета 8-9 години, Алекс Баручиев и двамата състезатели са от Силистра. По-опитният състезател направи техника, с която събори своя противник и му бе отсъдено възари, които са две точки. При успорван двубой между състезателите, този, който е спечелил възари, в случая две точки, той получава победата. Затова стремежа на всички състезатели е да направят чиста техника, която да бъде отразена, както и в случая. След второ възари автоматично се дава ипон, което е чиста победа в случая за Алекс Баручиев от Кьокушин Силистра. А сега Александър Панайотов и Виктор Бамбалов ще се съревновават за първото място и двамата са състезатели на варненския клуб Ичиге Киварна. Паручиев доста се бута в своя противник, но и двамата са предупредени. В случая главния рефер предупреди Александър Панайотов. Малко по-разнообразни трябва да са и двамата състезатели.
Победата е отсъдена за Александър Панайотов от Варнинския клуб Ичигеки.